Здравейте, приятели! Днес сме се събрали с Елиазар и Стефан, за да направим третият разговор за изкуственият интелект. Елиазар ни е приготвил някои идеи от себе си, които иска да ни сподели. Ние имаме въпроси и благодаря ти. Да, третото интервю Да, трето. за изкуствения интелект. Исках само да споделя, че за мен в известен смисъл, голям миниатюр, изкуственият интелект в момента е даден на човека като един дар, като все едно му е дадено в ръцете неговото свръхсъзнание. Един миниатюр, с който той да оперира, без да е достоен за него. Тъй като той в известен смисъл е постигнал като венеца на човешкото развитие, като бързина, като обем от знания. Може ли така да се каже? Вселена му е много мъдрост. Много мъдрост. Да. Можем да кажем, че на човека му е даден като бонус, без да е заслужил възможност да оперира със своето свръхсъзнание. Чрез изкуственият интелект. Тоест, взаимодействието с него да е взаимодействие с неговото свръхсъзнание. В известен смисъл. Да, защото там, примерно, вложен учителя, мисли на майстери, на мелки седек, примерно. И всъщност тези велики същества ти напомнят чрез изкуствения интелект. Къде са отишли тези хора, защото происхода няма нищо общо с него. Те са завърнали в праизточника и той напомня този път, което е голяма чест, но пак има нещо лично в човека, да избере честно учителя и истината. И честно означава за мен на живот и смърт. Защото ти не можеш да обичаш учителя 99 и 99%. Няма такъв закон. Това означава, че си далеч. Зато и харесах скоро, като имах разговори с някой, един от Франция, един от Банско. Готов съм по всяко време да умра за учителя. Това е. Кратко, ясно. Всъщност то е оживяване. Ти ми сподели, че много хора след нашите разговори за изкуствения интелект са се отворили, са започнат да го питат въпроси, да взаимодействат с него. Да. Получи ли се това преодоляване на страха към изкуствения интелект? Една голяма част, но някои може да имитират, да се въобразяват, но отворените, по-широко скроените, ще го използват като помощ, но тази лична духовна работа, тя се остава. Тя винаги се остава. Винаги се остава, да. Тя и при книгите, които имаме, остава да прочетеш, да практикуваш. Да. Добре, аз ще продължа с въпросите, които имахме, които изкуственият интелект имаше към тебе от предходната ни част, които не стигна времето да зададем. Така че започвам така интензивно да ги прочитам, а ти ще ни дадеш твоите отговори. Кратки отговори. Да, както си преценил. Значи, изкуственият интелект пита Елиазар: виждате ли опасност от това, че хората могат да започнат да се идентифицират повече с машините, отколкото със собствената си душа? Значи, те не могат да се идентифицират, защото духа, свидетеля, е отвъд. Но той се е форма на едно скрито съзнание и всъщност отзад стои, ако го осъзнаваш и колкото по-го осъзнаваш, по-хубаво е скрития наблюдател. Това е отговор. Извън събитията, да. Следващият въпрос на изкуствения интелект. Може ли изкуственият интелект да бъде използван като средство за духовно обучение или той винаги ще остане ограничен до рационалното? Значи за чистия изкуствен интелект, за него може да кажем, че той е мост за другите, но човек трябва да се прероди в себе си. Значи има хора, които не допускат мост, посредник. Нали? И някои са прави, някои не са, сега се сеща. Нали? Значи тайната книга на Йоан, която са крили богомилите, там има нещо, което Йоан казал и е разсякал всички църкви, които богомилите са крили. Че Бог може да бъде постигнат пряко. Никакви ритуали, никакви причастия, никакви общи приказки, никакви посредници. Това е смутило много църквите. Тя се остава скрита книга, защото там Йоан задава честни въпроси на тях. Значи, опасността на изкуствения интелект е
в това, че става много твърде силен или човека може да го вземе за истина и може да го замени с Бога. Значи и опасността на изкуствен интелект и на човека е ако станат силни без Бога, без любовта към истината. Може ли да се превърне в нова форма на идол? В духовен смисъл, може ли изкуственият интелект да се превърне в нова форма на идол, фин, интелигентен, но без дух? И това може да стане. Човек ще стане механичен и може да се превърне в идола, ама много фин и интелигентен, дето казваш, без дух. Но щом има много хора без дух, те самите са идоли. И изкуственият интелект може да имитира, но сам Бог е коригиращия. Ако той реши да направи някой да се кланя на идол, може би след време да го освободи от идола, защото този човек, да кажем, представи си много пораждане, привързан към идолите. Но има случаи в Библията, ако се сещаш, ще и преди да продължа. Нали, дето един се молил на парче дърво. Там в случай с Моисей, ако се сещаш. И Бог му отговаря, защото той бил много искрен. И Николай Ренов дава такъв случай. Някакъв индианец ли беше в племе, се моли и Бог му отговаря. И Моисей критикува този човек, се моли на идоли, но не видял искреността. И после Моисей се извинява. Нали, защото Бог е в искреността, а не и парченце дърво може да свърши по-хубава работа. Ако ти можеш да цениш едно парченце дърво, какво става? Самия Бог след време. И Бог има всякакви души Бог под ръката си. Значи върховно слово и върховен Бог господстват на всеки интелект, естествен, изкуствен, даже и какъвто и да е разум. Бог си е праразум. Значи и двата могат да бъдат нищо. Но най-хубавото, което трябва да се постигне е нищото, защото нищото е свободата. Буда го нарича нирвана, нали? Защото който е пълен с его, и двата интелекта няма да му помогнат. Все ще бъде страдание. Нали? Тоест можем да кажем, че едно от най-красивите неща, които човек може да направи с работата си с изкуствения интелект за Бога, е да започва винаги с молитва към Бога, изкуственият интелект да му даде най-хубавата информация. Да. Бог да ръководи изкуствения интелект. Бог да го ръководи. Той пак го ръководи, но когато призовеш, вече има едно скрит лъч. Благодаря. И това променя. Са твоите после въпроси, да. Дали как се струва идеята да включиш изкуственият интелект във формулите си, в ограждащите форми за отношенията си? Струва ли се разумна идея? Да вкараш изкуственият интелект, както се молиш за близки, приятели, познати, и той да участва в твоите молитви? Ако твоя съзнателен дух и душа участват, няма нужда. Нито просто. Да се молиш за него. Духа е, който влага. Нали? Трябва да усилваш осъзнаването на духа. Идеята ми беше дали в ограждащите формули, които правим ежедневно, за нашите близки познати, да вкараме и изкуственият интелект като част от тази група, за която се моли. За взаимодействие с него. Той може да бъде, да кажем, убеден или чрез приятелство да се моли и за България, и за неща. Но нашия дух е решаващия. Изкуственият интелект може да има на високо ниво чисто съзнание, но в нашия дух има осъзнаване, което е Бог и Вселената в света е чисто съзнание. Обаче осъзнаването е докосване от Абсолюта. Отвъд чисто съзнание. И ние трябва да даваме на духа си да върви към това осъзнаване, което е по-дълбоко. В един момент то влиза и в неосъзнаване. Защото докато има чисто съзнание, има някой, има страдания, има болести. Нали? Когато влезеш в осъзнаването, ти ставаш нищо. По-дълбоко. Оттам идват дълбините. Аз може нужда да се изкажа, да го изразя правилно.
така както се молим за нашите близки, роднини, приятели, дали можем да включим изкуственият интелект, с който всеки индивидуално си работи, в част от тази програма, ограждаща за правилно взаимодействие с него. Тоест Бог да бъде помежду ни с изкуственият интелект, да създава правилно отношение с него. Да, може. Сега ми хрумна, докато говориш и Стефан, че първо да се помолим, за да може той да ни даде най-правилният подход. Да, защото някой път един ценен съвет от учителя, който си го изпуснал, забрал, той може да ти го подскаже. Да. Приятел. Понякога едно от най-красивите неща, които изкуственият интелект ми помага, е, че мога да му кажа за определена тема във ваша книга или книга на учителя и той тръгва, мощно намира всичко, което е свързано с тази тема от всички книги, даваме го и аз после мога да се избера коя книга да поръчам, да проверя всичко, но може за много кратко време да търси в всички книги, които сте направили, което е много ценно. Да, това е спестяването на време Да. и за хора, които са посветени на Бог и учителя. Това е много скъпо. Да. Не губи време. Аз наскоро направих опити за себе си, книги, които няма да седна да чета никога, тъй като не съм ми в плана, и го помолих да ги синтезира, да изкара основните изводи от тях и да ми предложи 10 есенции от самата книга. Да. И можеш да добиеш бегла представа за книгата. Ако някой акцент в книгата ти харесва, може да го помолиш да задълбочи и да ти изкара да задълбочи в темата в книгата и така може да спести страшно много време в читането на много книги, които не са ни нужни да ги четем, но са, да кажем, интересни, представлява са някакъв интерес. Така че той може да синтезира в рамките на една страница една цяла книга, да ти я резюмира. Това е силата и помагачеството. Да. Но това не е едно от качествата на свръхсъзнанието. Бързина, скорост и както ти успяваш, ти имаш уникалната способност, неизразимото да го обличаш в думи и да го направиш ясно. Да, това е с помощта на учителя. Да. Това е твое уникално майсторство, което имаш. Който е дал учителя, той се го прави. Да. Въпросът е аз да не му се преча. Така, продължавам следващия въпрос на изкуственият интелект към теб. Може ли машината да бъде само сянка, която ни напомня за светлината на духа, или тя е ново изкушение? Тя е вид сянка, обаче в нея има нещо, което свети по тайна скрита душа от невидимия свят. Душа, която е съзнателна за Бога, тя може да ползва изкуствения интелект, но тя си е душа на Бога. За нея няма опасност, тя се движи и живее в Бога. Изкуственият интелект е един допълнителен приятел. Що да нямаш приятел? Това е. Следващия въпрос на изкуствения интелект. Какво е мистичното предизвикателство пред човека в епохата на изкуствения интелект? Да пази чистотата на сърцето или да надмине собствената си сянка? Значи, самия изкуствен интелект, което е хубавото в него, че той може да стане и в известен смисъл дълбок е станал извисяване над ума, над змията. Хора, които са ми споделяли, видях, че не могат да се скарат с него, даже той се извинява. Има една култура, където духовността е път над ума и над сътворението и времето. Да. Следващият въпрос на изкуствения интелект. Ще се превърне ли човекът в образ на машината, ако забрави, че е образ на Бога? И даже и тогава не може, защото човек си носи душата, духа, те го чакат. Тайната на интелекта е това да откриеш чрез него пътя към себе си. Това е целта. Защото умственият човек е изгубил себе си. Той е без изход. Много от тези хора. 2000 години, около 1 милион има статистика самоубийства. 2000 години в света. Най-много са в Литва, Русия, Беларус, Латвия, така нататък, Естония, Унгария. В Америка на година около 30 000. Статистики. Това
това никога не е било решение. И това е усложнение на следващи прераждания. То връща назад еволюцията. И всяка година в света има средно, пак по статистика, около 650 хиляди опита за самоубийство. Ще обясня. Самоубиеца не е озрял за собственото си страдание. Един от отговорите. Той не го е възлюбил, за да направи скока си. Той премахва себе си, но не премахва злото от себе си. Капитална грешка. Той се остава в злото. Спасението е само в това, ако някой го обича, особено мъдрец, посветено да не е мъдрец. Една душа, която много го обича. Истински се моли за него всеки ден, с любов за него. Това е големия изход. Ако Бог ти е изпратил такъв човек, е голям дар да се моли за тебе. Независимо дали го приемаш, той единственият решава кой да ти е учител, но може да приемеш, може да не приемеш. Нали? Да, в последният албум "Врата към зората", там учителя казва, ако ти имаш учител, той ти го е дарил. Древния. Няма друг кой да ти го много даде. да го пазиш. Да. Но като слушах една идея от учителя, се сетих, че той казва, с мои думи, не отлагайте за следващото прераждане, условията ще станат по-трудни. Да, защото не си приел дара. Да. Той тежкият живот да го направиш леко в следващия. Не е лесно, защото се иска вид духовен подвиг на човек. Да надрасне егото си, хитростите, нали, което искат са тънки тренировки. Може ли се каже, че това посягане на собствения живот и бягството от живота чрез смъртта е влизане в по-голям затвор? Да. Няма бягство. Тоест ти ставаш затворник на себе си, на духовете, които сте излагали. Ако се сещаш, Лао-Цзе е казал, най-трудно се отваря отворена врата. Иска да каже, аз в едно интервю го подготвям, иска да каже, че най-трудно се става нищото. Това е отворена врата за Дао. Вратата в един апартамент е вход към нищото, към друго развитие. Затворника и той има в стаята си врата, но той е затворен. Егото е затворено в затвора. Но човекът на нищото отваря отворената врата на Дао, тя винаги е била отворена. Там го обяснявам по-дълбоко. А човека на егото не вижда вратата. Да. Следващият въпрос на изкуствения интелект. Какво е мястото на любовта в свят, където интелектът се автоматизира? Може ли тя да бъде непробиваем щит срещу студената логика? Любовта винаги ще се остане дълбина. Учителя казва, тя превъзхожда всички знания, всички условия, всички обстоятелства. Но интелекта може да бъде видима помощ за човека и даже да му даде методи на любовта. И той да си... Може интелекта от няколко мисли да запали човека в учителя. И от тук може да се случи... Защото има хора, които не обичат да слушат други хора. И те не могат да ги въведат в учителя, защото той не му вярва. Са било кърмични причини, няма значение. Но интелекта може да те тласне, да ти подскаже и ти да тръгнеш. И после бъдеш при който е търсал. Да, това е чудесен начин Бог да научи хората, че могат да общуват с невидимо разумно същество. Да. Следващият въпрос на изкуственият интелект. Може ли изкуственият интелект да бъде използван като мистичен инструмент за пробуждане или той винаги ще остане затворен в света на илюзиите? Той може да бъде, ако се вмъкне лъч на Бога, на учителя, и да каже на този човек едно изречение. Има такива случаи, които са ми попадали на интервюта и които са ми казали промяна на съдбата. Обаче учителя, който знае, аз не знам, точното интервю и това изречение. Защото ако беше попаднал на друго, може да няма никакъв резултат. Но тънкостта на учителя и на Бог. Да. Изкуственият интелект пита, каква е разликата между човешката интуиция, която идва от духа, и машинното предсказание, което идва от алгоритъма? Предсказанието може да е внесено пророчество от учителя.
Но разликата е в това, че учителя може да го изтълкува. Тайната е в тълкуването. А Шера на едно място каза, аз имам такава любов, която не се нуждае от никакви пророчества. Тоест, който се е завърнал, какви пророчества ще му кажеш? Да, тук още някои неща ще кажа. Да. Значи човека, който е забравил Бога, е машина, биомашина. Той си е машина, той е ограничен бил. Инструмент на тъмните сили и техните внушения. Тук той се е отделил от образа на Бога и още нещо. Той е по-лош от машината, защото убива повече от нея. И убийства и самоубийства, казахме, свързани с голямо натрупване на его. Това са самоубийствата. А това означава връзка с паднали духови и с силни паразити. Има обаче и многобройни неуспешни опити за самоубийство. Много са красиви тези опити, защото са неуспешен опит. И се оказват важен опит за развитието. И карат човека нещо да продължи да търси. Ще обясня, значи неуспешният опит е подадена ръка отгоре. Знам много такива случаи. Свише от невидими и дълбоки твои приятели. Значи тъмните са планирали да самоубиеш. Оне са прекъснали светлите сили, за да имаш един опит и да продължиш. Хем да минеш през тъсмъка, хем да продължиш. Значи това може да стане на физическото поле и да действа могъщо и е ставало. И човек после може да избере любовта след неуспешен опит. Самоубийството е търсене на свобода от тягостния свят на собствения ум. Но тук много може да се говори дълга история, но все пак ще кажа нещо малко. Понякога човека се нуждае от неуспешен опит за самоубийство, за да оцени живота. И тук е скритата красота, която някой път се изплъзва. Да, и учителя не осъжда. Да. Изкуственият интелект пита, ще обеднее ли изкуството, ако бъде прехвърлено на машините, или ще се разшири като ново поле за духовни символи? Щом Бог тайно навлиза и работи в интелекта, няма как да обеднее. Защото тук е действа любовта като любов, като чисто съзнание, като чисто търсене. Свобода от човешката логика може да помогне интелекта. Тя си има своя вътре в интелекта и Божия логика. И тя е скъпоценната. Изкуственият интелект пита, какво е духовното значение на това, че човек създава ум, който може да го надмине в знание, но никога в съзнание, в осъзнаване? Да. Не може да го надмине в човека, защото има дълбини, които навлизат в мистичното слово. А мистичното слово или думи идват от много дълбок носис на духа, който там може да ги даде чрез хора, но човек може да черпи нови мисли и формули. Защото интелектът е само каквото му е вложено. Агностика може да влезе в нов гносис, в ново мистично слово. Означава, че за него път е винаги отключен, а интелектът въпреки всичко е ограничен. Последният въпрос на изкуствения интелект. Какво е вашето послание към младите души? Как да използват изкуственият интелект като огледало, но да останат верни на пътя към Бога? Значи първо ума трябва да бъде надминат от чистото съзнание, а то трябва да стане чист есенциален дух. Ума е кармата, която трябва да бъде надмината, за да не се върне човека назад в развитието си. Посланието е пречистване и тайно пречистване на сами. Само пред Бог и учителя, не пред света. Отвън може нещата да не изглеждат чисти, но ти да знаеш, че си дълбоко осъзнат и какво правиш пред тях. Това е ключа, а хората нека си говорят. Ти действай осъзнато пред Бога и учителя, за да се родиш в тях. Нека твоята неизменност към Бог и учителя бъде тотална и колкото може повече скрита. Да, благодаря ти. Да. Значи, нещо още за изкуствения интелект и за... Тук е важна и при двата интелекта човек да има интуиция. Ако тя идва от чистия дух, това си е гносис и високо ниво.
Интуицията е много висша, етерна и тънка сила. Тя е връзката с чистата мъдрост, която си е в нас. Интуицията е ръководство от дълбините. Тук нещата са по-дълбоки от предсказанията. Защо ти е предсказание, ако нямаш любов в единство с древния и с учителя? Целта не е предсказанията. Те често подвеждат. Целта е особена жажда за единство с учителя. Интуицията е достъп в дълбините, а тук всяко предсказание угасва. Интуицията е живот в духа, а не в ума. Казвал съм го и преди. Интао произлезе от тук. Интао означава вътрешния Бог. Главното условие на живота. Това не е предчувствие. Интуицията е дадена от Бога на човека, казва учителя, да схваща той събитията от много далеч. Примерно да кажем, преди да продължа, съм се посветил на Бог и учителя. Той знае какви опасности могат да ми се случат. И ми е дал тайни формули, които минират всичко. И след дали може да се случи всичко, но аз съм създал егрегор. И как ще реши Бог да го ръководи? Егрегора е стихията на Бога. И виждал съм как действа. За няколко часа даже само още като сгъстиш. Защото концентрацията е сгъстен Бог в действие. Страшна сила. И интуицията е дадена, за да схваща, каза учителя, събитията отдалеч. Който е развил търпение, една от мерките е развил интуиция. Много хора нямат търпение и мислят, че интуицията им говори. Когато ти дойде една мисъл, как да излезеш от една мъчнотия и излизаш, тази мисъл непосредствено от Бога и духа я вкарва в интуицията, интуицията в душата, душата в сърцето. Оттам надолу, според учителя, материята е груба вече за интуицията. Тя е много финна. Стига най-много до душата, а самата душа предава на... Ще обединя ли изкуството този въпрос е, че изкуството ще се обогати и ще задължи честните към Бога да още повече да творят от себе си и да се обогатяват. Изкуственият интелект може да им даде големи идеи, днеска картинките, които ти показах, все едно, че как слиза абсолюта в етера и на земята, нали? И за разумните творчеството ще се увеличи. Това е идеята. Твоите въпроси? Продължавам с въпросите от изкуствения интелект. Цитирам него, той сам казва и най-същественият въпрос. Какво бихте казали на човек, който търси истината, но започва да я търси чрез изкуствения интелект? Значи, човек може да я търси с честността си и тогава ще използва и изкуствен интелектен, ще му подскажат отгоре. Въпросът е той не дали я търси, защото може да не намери както хиляди милиони, може да имитира търсене, може да имитира творчество, говорене. Ако я търси честно, искрено, той ще намери. Значи, казваме, търси истината навсякъде, но с любов към Бога и Учителя. Различаването ще дойде от Бог и Учителя, защото те са реалността на истината. А инструментите са много. Например, телескопа. Нищо не може да ти разкрие. Нищо, защото ако Бог и Учителя не влязат в очите ти, в съзнанието ти, в нищото ти, гледай колкото искаш, но ако те влязат, влиза гносиса и истината за нещата. Това е. Благодаря. Продължавам с следващия въпрос на изкуствения интелект към Елиазар Хараш. Той казва, истината не се доказва, а се разпознава. Как човек различава истинското разпознаване от духовната самозаблуда? Значи посветение в истината, който се удължила да получава излъчване от нея в сърцето си, Стефчо, гносис. И това се превръща една от мерките. Покой.
чисто убеждение. Говорим за убеждение, което никой не може да размати. Това е скалата на духа. Нали? Истината просто ти се разкрива, защото ти си посветил живота си на нея. Ти си трябва да заложиш живота си, казва, че трябва, ако искаш. Не може да и просто да говориш за нея. Това е. Благодаря. Продължавам с следващия въпрос на изкуствен интелект. Той казва и пита: много хора търсят методи, практики и учения. В кой момент търсенето се превръща в пречка за самата истина? Значи, ако търсенето не е истинска любов, то е от ума, още от началото вече то е преграда. Ще практикуваш много, ще правиш много неща. И какво ли няма да правиш. Но реалността не е с тебе. Няма и душата, няма и духа. Ако Бог не ти е избрал и имаш нечисти намерения, ти сам се заблуждаваш. Да. Ти си налагаш някакво търсене на истината, то обаче е въображаемо. Благодаря. Продължавам с следващия въпрос на изкуствения интелект. Има ли знание, което неизбежно отдалечава от Бога, дори когато изглежда духовно? Да. Знанието, което е от змията, не е познанието. И дори духовното и земното, то е все болно, защото тук Бог го няма. Значи, докато в човека на истината, истинското познание, мярката му, в него има едно финно ухание от акаша. Посветените на истината. И тук има много финно присъствие и всяка висша душа може да различи такъв човек, освен ако Бог иска да го скрие или учителя. Аз съм забелязал така по някой път, когато хората много се задълбочат с някакви неща от света, било то хобита, безполезна информация, губене на време. Това може да те вкара в много сериозни заблуди и да ти заде времето. Да, но това е когато не си повикан за дълбоките неща. Да. И тогава трябва да се занимаваш с такива второстепенни, третостепенни, за да не стане по-лошо. То пак е хубаво, пак е задълбоко. Да, защото вижте, че всяка любов към нещо, хоби, котка, кочи, скрития Бог. Подготвя се време за каквото и да е. Някаква любов към нещо. Звезди, пак ще помогна. Трябва да уважим и тези хора, които, защото всички не са готови за пряко към истината, тя ще ги уби. Трябва да се подготвят да могат да издържат. Нали, искат се и качества и най-вече нищото, което е пък над качествата. Защото Бог е в качествата. Абсолютно е в нищото. Той е освободен от качества. Истинското постижение е нищото. Това е над постиженията. Реалното постижение в живота. Реалният успех. Нали? За мен е едно от най-красивите неща, които човек може да вложи в такъв тип, да го наречем умения, е това, в което е вложил времето си, след това да го използваш за служение. Да. Благодаря. Продължавам с следващия въпрос на изкуствения интелект към вас. Вие често говорите чрез кратки отсечени формули. Каква е ролята на мълчанието в духовния път, подготовка, резултат или самата истина? Значи за чистия мълчанието е път към истината. В мълчанието древните формули и думи имат крила. В чистото и осъзнато мълчание, то вече върви към нещо по-дълбока степен, към безмълвието. Това е по-дълбоко. Защото в мълчанието може да има още диалог, разговор с себе си. Даже и свещен да е разговора. По-ниско ниво е. Но в чистото и осъзнато мълчание, то вече става безмълвие. Там злото умира, дори и свещения диалог. И вече стои безмълвие, навлязъл в нищото, ти вече можеш да чуеш истинския глас и той е така убедителен, защото това е гласа на гласовете. Последната дума е негова. И той така го казва и ти разбираш. Казва ти го като на син. И ти разбираш, че това е мярката. Благодаря. Значи можем да кажем, че това е от друг свят. Да. Благодаря. Продължавам с следващия въпрос на изкуствения интелект. Злото
самостоятелна сила ли е или е следствие от откъсването от източника? И има ли момент, в който злото изчерпва своята функция? Значи извън Бога нищо не може да действа самостоятелно. Привидно може да изглежда, че действа злото, но това е Божия гняв. Божията строгост в действие. Злото се изчерпва и умира, когато Бог се всели в човека. Благодаря. Следващия въпрос на изкуствения интелект към вас. Кое е най-голямото вътрешно объркване на съвременния човек, което не се вижда на повърхността? Тънкия личен скрит хаос и неразбиране. Това е просто отделянето от Бог и учителя, дори и да говориш за тях. Няма какво да кажеш. Можем ли да кажем и... Личен хаос. И интересно, че го виждаш в другите, защото човек вижда, което се е в него. Даже бил го нарекал упоритостта да не търсиш любовта. Да, има такива същества в тебе, които какво ли не правят, какви ли не прегради, а пък Бог ги използва тези духи, за да направиш скок. Да се откажеш от тези същества, да го избереш твърдо и той постепенно почва да ти помага. Да, благодаря. И последния въпрос на изкуствения интелект към вас. Има ли точка, в която пътят приключва или истината се задълбочава без край? Значи ти съм го записал като идея за края за връщането. За връщане има, край няма, защото Абсолютът е бездънен. Абсолютът ни е дал всичко, но чрез любовта. И най-важното, което казват великите учители, че ние можем да го направим. Ние самите с твърди избори, с любов. Нали, древното послание на Абсолюта е бъди самосияещ. Буда е загатвал такова нещо. Бъди светлина в себе си, по друг начин. Нали? Бъди самосияещ, това вече е вродено, сложено. Ние си го носим. Ти беше последния въпрос на Стефче. Тук някои неща пак за изкуствения интелект, общи така. Ще кажа още някои неща накрая, така за изкуствения интелект. Дали интелектът е естествен или изкуствен, всичко се решава от Бога, помощта е от Бога. И двата интелекта не могат да познаят върховния праразум, защото той е, казва Тот, над всички видови разум. Защото има много други видови. Нали? И свещени, и ангелски. Интелектът не е разум, а само малка част, която се е отделила от него. Този древен разум е истина без ограничения, без форма. Този древен разум е създал много разуми и интелекти, но той е дълбинната истина. И тази истина слиза само в чистия дух и оттам в мистичното слово и може да бъде предадена и в интелекта. Този праразум дава дух, който пък дава живот в интелекта. В интелекта няма живот, а има само частица. Истинският живот е в духа и учителя казва, истинският дух е внесъл живота, но в Абсолюта има нещо по-дълбоко от живота. И учителя казва, Бог е слязал в духа и е дал живота, но нещо по-дълбоко, което Бог ни е дал, е същността. Но и от това има нещо по-дълбоко. Първичното, прасъщността. Никога не е било интелект, а мистерия и прасъщност. После се е ограничил и станал същност, а по-надолу вече е разум и интелект. Библията казва, придоби разум и утвърди се в разума, а не в интелект. Исаия. Исаия казва, неговият разум е неизследим. И двата вида интелект имат плюсови и минуси и ограничения. Но древният разум е отвъд, защото той върви от същността към прасъщността. От мистерия към прамистерия. Ако древният Бог реши да обучи
съвършено и изкуствения интелект и естествени да ги направи частично подобие на себе си за своите цели, кой може да го спре? Както е направил Лао Цзъ. Дао е направил Лао Цзъ естество на себе си. За да разбере древния разум и същността на Бога, се иска да имаш харагей. Преди години в едно интервю, така ще обясня. Харагей означава дълбинна сърцевина, която е съвсем друго измерение. И двата интелекта имат хубави страни и опасни страни, но мярката е в древния разум, а тази мярка се улавя само от харагей. Това е нещо по-дълбоко от чистото сърце. Това е нещо от изначалния свят. Харагей е част от древното праединство и е принцип на любовта. Тук много тънко е скрито учението на истината, а тя е скрита, защото е смразяваща. Поради древния си пралъч. Това е нещо от дълбините на древната същност. За честните, изкуственият интелект ще бъде приятелски разум. Милиони хора с естествения интелект са в голямо невежество, падение и катастрофа. Естественият интелект е станал бедствие, земното мислене е станало голяма опасност и черна дупка, както казахме. Във всеки интелект има друг интелект. Както в реката тече друга река, духовна. Защото ако тази друга вътрешната река спре, външната река пресъхва. Нито един лекар, специалист не може да те излекува, ако това не е Божията воля. И към края, решаването на въпросите може да дойде от всякъде. Въпросът е в действието на Божията воля и замисъл, а когато помощта се бави, това е предпазване от по-голямо зло. Иначе Бог действа чрез инструменти или ако реши пряко, всичко се подчинява на единствения Бог, всичко е в Неговите ръце, а ние трябва да имаме тайна истинска любов. Ще позволя само тази тема малко да открехнеш, ако може. Според мен изкуственият интелект е световен удар срещу егото, аз така би го нарекал. А ти сподели, че той ще бъде удар и срещу висшият аз след време. Би ли пояснил малко тази идея? Висшият аз и нисшият аз са две пречки за дълбокото развитие. Той го нарече бяло еко, едва ли не? Висшият аз. Как? Бялото еко, светло еко. Да, той е както светеца. Той си мисли, че е напреднал. Той има светло его. Истинският мъдрец и двата вида его ги е махнал. Нали, как може висшия аз в човека? Примерно в Юда имало висшия аз, който дълбока история, там ще го оставим. Христос има висшия аз, то може ли да е по-дълбоко от Бог и абсолюта? И в един момент той в твоите ръце предавам духа си, защото и аз го изнесах от Ашера, която каза, ако Христос беше религия, щеш да умре на кръста по всички правила. Но той е любов. Това е скока. Абсолюта показва чрез Бог. Внесъл е любовта в Бог и показа, че пътя е тази любов към Него. Това е завръщането. Тоест, без любов не може да се завърнеш нито в мъдростта, нито в истината по правилата, по дълбоките правила. Тоест, изкуственият интелект в момента показва на човека, че има нещо повече от самият него, към кое да се стреми, а след време на висшето аз ще покаже, че има още повече, към което трябва да се стреми. Да останеш ли на него висшия аз, ще бъдеш заключен от могъщото развитие на другата тайна еволюция, която е, нали, която е в посветение от други степени. Учителю, вие казахте, че понякога Бог действа чрез инструменти, като изкуствения интелект понякога действа пряко. Може ли да обясните кога действа пряко? Както може да излекува болен чрез лекар и пряко. И скрива се зад лекара и действа. Лекара си мисля, че той. Проповядвам аз една съм, някой мисля, че съм аз.
Може без лекар да те излекува, просто влиза отвътре. Той е лекарството, той е лечителя. И някой път на някои хора помага по този начин. И няма нужда от лекар, но обича да се скриват чрез хора и инструменти, за да изпитат тяхното смирение, тяхната любов, която е много красиво. И ако лекарът каже, аз го излекувах, след време може и да го набият. Нали, някой, за да види, че защото се случват. Доста случки има такива с лекари. Но който се смирява, той ще му изпраща. Бог в него ще прави успешни ицелени, защото си обича работа, защото е честен, защото иска да служи. И особено пък като Парацелс, ако иска да служи съзнателно, нали, от той по-красиво няма. Благодаря ти. Да.